Дойдох в Туида за още една история и за още един дигитален печат по пътя на картата на доброто. Историята я намерих, печатът не. Но тук, сред стени, разрушавани и възстановявани през вековете, мисията ни продължава. Останете до края, защото в този епизод ще обявя колко средства сме събрали до момента и при кого ще отидат те. Туида, крепост над Сливен, която пластовете на времето стоят един върху друг. Тракийско светилище, късноантичен град, раннохристиянски център и средновековна българска крепост. Туида се намира на хълма на Хисарлък, в североизточната част на Сливен, до квартал Ново село. От тук погледът стига едновременно до града и до сините камъни. Мястото не е избрано случайно. Височината дава видимост към подстъпите, а близостта до водата и пътищата превръща хълма в естествен център на защита, търговия и живот. Днес виждаме останки. Преди векове тук е имало улици, обществени сгради, храмове, водопади и хора, които са приемали това място за свой дом. Когато човек стигне до Туида, първата му среща не е с златото или монументалната сграда. Среща се с очертанията. Камъните показват къде са минавали стените, къде е имало вход, къде различните поколения са строили върху останалото от предишните. От земята отделните части изглеждат разпръснати, от въздуха започват да се свързват. Дронът дава план, но ходенето между зидовете дава мярка. Така двата вида кадри разказват една и съща история от различна височина. Това посещение е част от мисията Картата на доброто. 100 национални исторически обекта, 100 истории и една обща мисия. Всяко едно ново място, посетено по време на кампанията, добавя ново място в картата, а всяко едно гледане участва в общият резултат. Към резултатите добавяме лични средства по 1 евроцент за всеки нов абонат в YouTube и за всеки нов последовател в Facebook и Instagram. 3 платформи, една обща мисия. В края на този филм ще обявя моментният резултат до сега и човека, когото ще подкрепим. Историята на това място започва преди самите крепостни стени. При мащабни разкопки, започнали през 1982 година, археолози откриват надпис от началото на 3 век. Той споменава тържището Туида и благодарствен дар от Зевс. Тук надписа пази формата Суида и свидетелства за почитането на Аполон. Открит са още торс на мраморната статуя, Асклеп и оброчни плочки на тракийския конник. Тези находки показват, че през 2 и 3 век тук не е имало бедно и изолирано селище. Туида е била развита, икономически активна. Хълма Хаслака се оформя като сакрално място, а тържището се събира земеделие, занаят и обмен. Днес името звучи загадъчно. Тогава то е било дом, работа и общност.
Надписите са ценни, защото връщат имена там, където времето е оставило само материал. Те не разказват целия живот на селището, но доказват отношения, вярвания и обществен ред. Един дар е бил оставен с надеждата да бъде видян от божество и от хора. Векове по-късно той става доказателство за археолозите. Това е особена съдба за предметите в Туида, създадени за настоящето на своите собственици, а днес говорят пред нас от името на една цяла епоха. Средата на 4 век върху хълма е изградена крепост. Тя обхваща около 40 декара и следва традициите на античното военно строителство. Това не е малък наблюдателен пост. Това е укрепен градски център с ясна планировка и сгради, които обслужват ежедневието на населението. През същия период е построена и голяма трикорабна базилика. Каменните линии, които виждаме днес, са само основата на някогашния жив град. Тогава да си представим високи стени, порти, хора, животни, работилници и постоянен поток от стоки. Но историята на Туида не върви по права линия. В средата на 5 век хунските опустошения в Тракия разрушават крепостта катастрофално. Хората тук спират почти за половин век. Мястото, строено да пази хората, остава без хора. Точно този контраст прави Туида толкова силна. Всяка запазена основа напомня едновременно за човешката амбиция и за нейната крехкост. В края на 5 век, началото на 6, крепостта е възстановена почти из основи. По време на император Анастасий. Стария план е запазен, но към него са добавени стълбища, канали и водопроводи. Вътрешността отново се запълва с сгради с различни функции. Това е важен момент. Туида не е само стена срещу врага, тя е организирана градска среда. Има водоснабдяване, канализация, обществени постройки и оживена стопанска дейност. Изграден е проход и подземен тунел, свързани с снабдяването с вода от Новоселската река. Водата е един от най-добрите начини да разберем нивото на организацията. Тя трябва да стигне до хората всеки ден, включително когато движението извън стените е опасно. Каналите трябва да отвеждат отпадъците, а сградите да следват общия ред. Затова тунелът, водопроводът и канализацията не са второстепенни подробности. Те показват планиране и власт, която е способна да организира труд. Крепостната стена се вижда отдалеч. Системите под нея между сградите остават почти невидими, но точно те правят поддържания живот възможен. Но и това е от крепостта Туида. Не можахме да вземем дигитален печат, защото жената ми каза, че са обещали тези дни от ETL да докарат QR кода. Приложението ми иска да сканирам този QR код. За това, че ето и още един повод, при който да се върнем в крепостта. Заслужава се да се посети. Разказаха ми доста интересни истории за това как е открита крепостта, какво е правила, каква е била нейната дейност на крепостта. Доста голяма е, внушителни мащаби от това, което успях да запомня, на над 40 декара разположена площ. Това е за сега, нека продължаваме към следващата локация Айтос. Когато започнахме тази кампания, обещах 2 неща. Всичко да бъде прозрачно и събраните средства да стигнат до човека,
когото изберем. Сега ще ви кажа временните резултати, които имаме. Справката е направена към 11 август 2026 година, 23 часа. YouTube стигнахме 1037 абоната, ръст 37 абоната, което прави 37 евроцента. Във Facebook стигнахме 72 абоната общо с ръст 9 абоната, което прави 9 цента. И Instagram с общо 31 последователи с ръст 12 последователя, което прави 12 евроцента. Общо трите платформи дарявам лични средства от 58 евроцента. На първите 1000 абоната, които вече направиха този канал, ще добавя и тяхната сума, която се равнява на 10 евро. Получих и два превода по Revolut. Единият е от Атанас Димитров на стойност 2 евро и 38 цента, а другият е от Тодор Тодоров на стойност 5 евро. Благодаря ви! Клипът, в който обявих мисията, също получи два тенкс бутона. Единият е от Евгений Гейминг на стойност 1 евро, а вторият бутон, който е от Борислав Петров, който също е на стойност 1 евро. Тези тенкс бутони ще бъдат добавени и към общата сума. Приходите от видеята са на стойност 1 евро и 51 евроцента. Общата събрана сума до този момент е 21 евро и 47 евроцента. Видеото е гледано 329 пъти. Благодаря ви! Днес обявявам избраната кауза. Средствата ще дариме на публичната кампания "Помогни на Ваня в най-тежката битка" в Павел Андреев. Зад името Ваня стои името Иванка Брайкова, съпруга и майка на 2 деца. В текста на кампанията Иванка разказва, че има диагноза рак на гърдата с метастазии. Лекарите в Турция й дават надежда за нейното лечение, но сумата е непосилна за тяхното семейство. Целта на кампанията е 70 000 евро. Към 11 август 2026 година, 23 часа, по нея са дарени 36 192 евро и 25 цента от 1203 дарители. Избрах тази кауза, защото за числата стои една майка, която иска да остане до 2 си деца и до съпруга си. Но сумата, която искат за нейното лечение, е непосилна за тяхното семейство. Кампанията SNM Visual Мисия продължава до 30 септември 2026 година. Ако искате нашата сума да расте, гледайте епизодите, харесвайте, коментирайте, споделяйте и натискайте бутона Hype, ако има такъв. Следвайте SNM Visual в YouTube, Facebook и Instagram. За всеки нов последовател дарявам лични средства по 1 евроцент от мен. Ако искате да помогнете на Иванка директно, долу в описанието оставям линк към нейната кампания в Павел Андреев. До 20 октомври ще публикувам отчет от приходите, брой на новите абонати, последователи и личната добавена сума и документ за дарението. А линк към описанието на мисията може да намерите долу в описанието. Всяко едно гледане помага за общата кауза за Иванка. Благодаря ви, че сме заедно! Има някакви катерици тук, отгоре върху мен. Да, която иска... Махни малко, бе! Махничко зъбно!